Здравейте! Днес имам супер интересна задачка за мен. Интересна е основно защото много близка моя приятелка се свърза с мен да ми обясни какъв проблем среща и мисля, че аз ще мога да й помогна с решаването на този проблем. Моя приятелка се занимава с хендмейд неща от кожа. Ще ви пусна линк да видите с какво се занимава и ако ви хареса си поръчате от нея, тя ще е супер щастлива. Но ходи много често на базари за такива хендмейд неща и проблема, който тя среща е, че сергийката, щанда, който има, е доста... изглежда не много добре, поради факта, че тя не може като тръгне в Пловдив, примерно, да си направи сергийката, да замъкне рафтове и всякакви други работи. Проблема, който тя има, първо е, че не може да си направи щанда така както иска. И второ, ако тръгне да го прави, трябва да носи прекалено много багаж до далечни дестинации, като не е фокус върху продукта, който тя прави и продава, ами е фокус върху неговата презентация. Тя си беше харесала в интернет едни много интересни рафчета презентационни, които се сглобяват без да се завиват никакви ботове и види, ами просто с втъкване едно в друго се сглобяват различни дървени плоскости, като тя така може да постигне една вертикална планировка и да си подреди нещата на тези щанчета. В същото време са от доста тънък материал, би трябвало да са и доста лекички, а и като се разглобят стават доста практични за транспортиране. Това ще правим днеска и така, гледайте! Така, успяхме да си разчертаем първия детайл. Първият е много важен, защото ако не го изрежем правилно, после можем да го ползваме за шаблон и да направим всички останали еднакви, което е най-важното за този проект. Не толкова дали размерите ще са точни, колкото това да са еднакви. Така, както виждате, тук имаме 70 мм ширина и тук също имаме 70 мм ширина. Детайлът е доста прост. Използвам съм фабричния ръб, който имам на това платно, за да съм сигурен, че тук нещата ще са окей. Тук ще имам нужда от корекция на ръба. Този го проверих, че е долу-горе перпендикулярен. Тук ще си изрежем, защото този ръб е крив. Но да, общо взето това е. Сега тук фащаме зегето и възможно най-близо до контура, след което ще видим как ще го финишнем самия детайл. След като вече имаме шаблона, стана доста добре според мен. Хареса ми, направих тук ъгълчетата леко с шкурката ги заоблих, като тук ги оставих така. Направихме една дребна грешка, която ще се покрие с дъската и няма да се вижда, на другите детайли няма да го има. Но да, както и да е. След като сме направили шаблона, това, което трябва да направим е да си го разчертаем толкова пъти, колкото ни трябва, да го изрежем грубо и
след това с оберфрезата и с накрайник за копиране ще го направим абсолютно същия навсякъде. Почваме с разчертаването. Отрязахме си шаблончетата, т.е. детайлите си ги отрязахме. Това, което е важно, знаете, когато използвате оберфреза, за да направите шаблон на нов детайл, е хубаво с зегето или с каквото режете да се доближите максимално близо до линиите, за да може фрезата да се натоварва минимално. Оберфрезата има следния камък, резец. Той има едно лагерче. Това лагерче буквално върви по нашия детайл, който вече е направен добре, а пък средлото съответно премахва абсолютно същия елемент, т.е. премахва излишния елемент от долния елемент. Сега, принципно е хубаво, ако имате маса, да ползвате, при мен не е много удобно, под такова. Това, което е важното, е слагате си детайла отгоре или отдолу, зависимо с какво средло имате, така че да сте сигурни, че навсякъде има хванато с полините. Затягате. Изработихме си всичко. Като цял процес е доста последователен. След като си изработите един елемент, го ползвате като шаблон за всички останали. Работи се основно с оберфреза. Не е нищо трудно. Най-трудното е, разбира се, изработката първоначално на шаблона. При мен беше малко по-трудно, тъй като нямах маса за оберфрезата и реално трябваше да слагам линеали, разни опори, за да си хвана правите ъгли. Самите рафчета станаха те са доста простички, буквално са едни геобразни, като тук съм направил малки втулки, които да влязат в по-големите, за да се държи освен вертикално и хоризонтално да не мърда. И последното, което в процес на работата установих, че ще ми трябва, са тези малки подложки, които се слагат на най-долното равче, съответно ето така, за да може тук тежестта да бъде обрана, тъй като усилието там е доста голямо от самата тежест на равчето, ако сложиш нещо може да се обърне. Да, това е. От тук нататък преминаваме към шлайфане и сглобяване. И така, изшлайфахме. Сега идва най-сладката част, а именно времето за монтаж. Дай да видим какво ще стане.
Ами, това е с този проект. Фрилансирането също е доста компактно. Това е общо взето стъпката, която заемат елементите, когато се преверят. Така че от тук нататък вършим го, почистваме го и го даваме на клиента и се надяваме да остане доволен. Благодаря ви, ако ви е харесало това, лайкнете видеото, последвайте ме, всички неща, които са до социалните мрежи. Ще съм ви благодарен. Чао!